И днес ще опитам да се предизвикам. Ще изляза от зоната си на комфорт и всичките си любими ножици ще ги пребера в шкафа. Край, без тях. Ще опитам да подстрижа това куче само с машинка и тример. Модел ще ми бъде прекрасният и послушен Пърси. Сложно ми звучи, нека да видим. Започвам с задължителната хигиена, лапички и слабини. Гръбчето, разбира се, е в някакъв есенен вариант. Достатъчно късо, но не съвсем. Нещо като 10 мм. До тук добре. Идва ред обаче на онези форми, онези кръгли, заоблени и овални. Всъщност знам, че има такава техника, която е само с подстригване на машинка и тример. Истината е, че аз не съм учила, но все пак съм грумър от 13 години и силно се надявам да ми се получи. С две думи карам го на усещане. Честно да ви кажа, мисля, че най-трудна ще ми бъде главичка. Аз ужасно много си обичам ножиците и в момента ми липсват повече от всякога. Между другото, няколко пъти бях на ръба да се откажа и да си хвана ножицата и да продължа с нея. Мисля, че лапичките ми се получиха много добре. Проверявам си работата и виждам, че нищо никъде не е стръчи. Идва ред на главата. Искам да ви кажа, че въобще не съм се подвела и тя наистина се оказа сложна. Всички тези кръгли форми и начина, по който аз искам да изглежда тази глава на места да изглежда като 3D, се оказаха не толкова лесна задача. Но пък искам да ви кажа, че ако този Пърси не беше толкова послушен, моят първи опит за работа само с машинка, без ножици, нямаше да бъде толкова сполучлив. Защото, както знаете, красива прическа на едно куче може да се получи само ако кученцето е послушно и козината е хубава и поддържана, разбира се. Ушичките също ги скъсявам с тример, както казахме, без ножици. Идва ред на опашката, тя е последна. Моята Кармен лежи там долу цялата в кост. Иска и тя да стане свидетел на това ново подстригване. И мисля, че вече приключих изцяло. Нека сега си припомним как дойде този сладур Пърси и какво елегантно и красиво момче стана. И то без нито една ножица. Само с машинка и тример. Доволна съм, щастлива съм. Обичам предизвикателствата. Слагаме още едно на рафта успешно. Надявам се ви беше интересно.